И така, това е втората част на този клип от Skywars. Отново ще играя аз с Ради, който седи Ради. Кого удари? За кого удари, бей? Да види защо бие за това. Kill you, motherfucker. Еми, просто и са чупиеци. Йооо! Чакай, бе, педерас, купи си легендарки. Ето го. Пребийте го е. Ти бей защо би? А колко сте Килваш. Казах ти. You are killed. Натръпник. Като ти казах да си купиш диаманта на инчантната броня, ти не ме слушаш. Кой сте гложи? Ской. Аре, умри, бе. Ето. Аркио. То си хакер. Не ме, Ти просто можеш ще да убий. купи тайния чест. И кой ще прави тайния чест, като няма вътре броня, бе? Има даймонд, мечови, диаманти, ник. Той пази вилиджера. Не се ти бах, майката, циганска. Хора, спрямо за малко клипа на пауза. То си от нашата. И...